Три мита за стволовите клетки. Мит първи. Стволово-клетъчните терапии са ново и експериментално лечение. Всъщност, истината е малко по-различна. Минали са повече от 60 години от първата трансплантация на костен мозък, която по своята същност си е лечение с стволови клетки. През 1988 година за първи път стволови клетки, извлечени от кръв на пъпна връв, са използвани за лечение на злокачествено кръвно заболяване на 5-годишно дете. Мит втори. Стволовите клетки могат да излекуват почти всичко. Често стволовите клетки са смятани за вълшебен лек, който може да излекува почти всяка болест. За съжаление, те не са панацея. Науката непрекъснато прави открития и откриват нови приложения, но резултатите не могат да бъдат гарантирани. Към днешна дата обаче терапиите с стволови клетки успешно повлияват автоимунни заболявания, болести на кръвта, както и хронични възпаления. Трети мит. Всички стволови клетки са еднакви. Макар всички да ги познаваме под общото название стволови клетки, трябва да знаем, че изобщо не става въпрос за един вид клетки. Има различни показатели, по които те се диференцират, като най-важният от тях е на кой етап от развитието на организма са извлечени. Причината за това разделение е да се определи до каква степен те са способни да се превръщат в различен тип клетки. Аз съм Диляна, майка и фея на стволовите клетки на свободна практика, а днес съм и разбивач на митове. И за още полезна информация за стволовите клетки, не спирайте да следите канала ни.